Високите цени на стоките са основен проблем за гръцките гласоподаватели, показват проучвания преди европейските избори. Продавачи и купувачи на пазарите казват, че са разочаровани. Разбира се, високите цени ще повлияят върху резултата от европейските избори. Резултатът за правителството ще бъде много негативен, защото те не направиха нищо за цените на храните и на енергията. Сега казват, че ще помогнат на фермерите с цените на торовете, но ние не сме видяли нищо до този момент. За това ще ги накажем. През последните две години има голям натиск върху портфейла на потребителя. Според мои оценки сме свидетели на 30% увеличение на цените. Надявам се, че властите ще получат ясно послание. Средният темп на растеж на Гърция е един от най-високите в еврозоната. Но мерките срещу инфлацията в категорията на храните явно не се отразяват на потребителите. Всяка мярка, предприета от гръцкото правителство за намаляване на цените, е положителна. Но въпросът е доколко е ефективна. Според мен тези мерки нямат реално въздействие. Цените на основните продукти от потребителската кошница показват малка промяна. Има и сериозен проблем в частния сектор. А опозиционните партии не са готови да управляват страната. Липсва им капацитет. Въпреки факта, че преди месец и половина гръцкото правителство одобри мерки за справяне с този проблем, повечето граждани са разочаровани. Очаква се това разочарование да се отрази в бюлетините. Това е трънлив въпрос за правителството.